Трихограма за памук срещу памукова нощенка, ливадна пеперуда и други вредители от разред Лепидоптера. Съдържа 3 вида трихограма. Трихограма ахея, брасика и еванесценс. Разходната норма се определя според дневните температури. При температури до 30 градуса при слабо нападение се поставят 10 кутийки на декар. При средно нападение се поставят 15 кутийки на декар и при силно нападение се поставят 20 кутийки на декар. Третира се през 15-20 дни. А при дневни температури над 30 градуса при слабо нападение се поставят 15 кутийки на декар, при средно 20 кутийки на декар и при силно 30 кутийки на декар. Третира се през 10-15 дни. Закача се кутийката по средата на стъблото, без да се отваря. Като започне да се излюпва трихограмата, започва да се търси яйца на неприятели, за да ги опаразитява.